Работите по мащабен проект, дейностите вече са почти към финал. Все пак да представим какъв е проекта, какво се случи до момента, какви са ползите от тези дейности. Социалното предприемачество и социалните иновации са много любима тема за нас. Ние почнахме се занимаваме с това преди повече от 5 години. Тогава това беше все още нещо съвсем ново. Много бързо се развива в България. Всъщност много хора започнаха да правят бизнес, който освен чисто така финансови ползи, да има и ползи за обществото. Нашия проект се казва PsiHub, овластяване създателите на промяна, и е насочен специално към младите хора, защото всъщност практиката показва, че много младежки доброволчески инициативи в последствие прерастват в много успешни социални предприятия. Това, което е по-различно за този проект, е, че събрахме младежки организации от три континента: Африка, Европа и Латинска Америка. Също интересното е, че тук сме така страни, които може да се каже, че далеч не се справят толкова добре икономически, колкото останалите, т.е. от Европа сме България и Гърция. И всъщност опитахме се да сравним по какъв начин големите социални проблеми на страните могат да имат някакво така, макар и малко решение на местно ниво. Много интересни дискусии се получиха, много интересни неща се получиха, защото се оказва, че всъщност в различните точки на света хората имат съвсем различна перспектива за това какви са истинските проблеми. В някаква степен изключително отрезвяващо може би да работим с колеги от Мексико, от Африка и от Бразилия, защото наистина, колкото и да е труден живота в България, когато човек наистина срещни хора от тези места, тогава си даваме сметка, че има и така доста по-сериозни предизвикателства по света. Тоест това много добре ни позволя да разширим перспективата си. И всъщност на това си опитахме да научим и участниците в проекта. Това, което направихме, освен тези срещи и дискусии с участие наистина на много млади хора от 6 страни, които участват в проекта, това са Намибия, Южна Африка, Бразилия, Мексико, споменах България и Гърция. Направихме освен това така хубави онлайн материали за обучение по социално предприемачество, както и материали, които младежките организации могат да използват, когато искат самите те да превърнат своите идеи в бизнес. И се опитахме всичко това да представим и онлайн под формата на мобилно приложение, което се казва PsiHub. Налично е на български, английски, гръцки, испански и португалски език, т.е. може да се ползва от много различни целеви групи, и така наистина насърчаваме всички младежи, които имат интерес към темата, да го ползват. В момента това, което правим, е едно от последните обучения за коучинг и наставничество между младежи и младежки организации, така че да помогнем на младежите сами да се подкрепят и сами да преценят своите бизнес инициативи. Имаме шанса, че тук поради пандемията при нас остана така една много мултинационална група от студенти от Филипините, Индия, имаме Узбекистан, Албания, и всъщност вкарваме така и тези младежи в темата и се получава нещо наистина много интересно. Всъщност COVID-19 така беше и предизвикателство, и възможно за нашия проект. Да, предизвикателство, защото кризата ни свари точно в момент, в който трябваше да правим вече личните присъствените обучения и събития. Това всичко, което бяхме организирали изключително добре до преди 3 месеца, се срути. Всъщност почнахме наново, но пък се оказа, че това не ни даде възможност да погледнем на темата от различен ъгъл, да вкараме нови теми и всъщност да можем да привлечем и различен вид участници към събитията. Надяваме се малкото събития, които ни остават, просто да можем да ги реализираме и да имаме хубав интерес към това, което сме направили. Програмата за днес включва и връчване на сертификатите. За какво са? Кои ще ги получат? Да, ще ги получат. Това са сертификати на младежите, които участваха в това обучение за коучинг между младежи, което се провежда между 3 и 6 юни в Варна и в Добрич. Освен това, те ще си получат и сертификати
Youth Pass, които са вече официални сертификати, създавани в системата на Европейската комисия, така че ние също сме признателни на нашите участници за това, че те толкова активно се включиха.